Надявам се, всеки се е починал, всеки е в настроение. Подготвил съм ви 35 слайда от информация, като мисля, че бих казал, че това са едни от най-ключовите неща, които трябва да знаете конкретно за индикатори. И честно казано, не знам от колко време се занимава, но с последствия колко повече време отделяте за това нещо, колко повече време се занимава с това нещо. Осъзнавате, че колкото е по-симпълно нещо, толкова по-добре. Забелязвам в началото как много хора си пълнат с чарта. Пълнат си го с 5 индикатора, 6 индикатора, 10 индикатора. Но реално това още не е полезно. По никакъв начин не помага. Нито ще ви бил на еджа, нито по какъвто и да е начин дългосрочен план би ви било полезно. В никакъв случай. Това се оказвам от опит, това, което аз съм забелязал, това, което аз съм видял. Сега, някой може да ми каже каква е разликата между водещ и лагващ индикатор? Доколкото мисля, водещи са те, които изразяват информацията в реално време, а лагващите, които изостават. Точно така. Нещата, които са полезни на един човек, са тези, които водят. Не ти трябва забавяща информация. Не ти трябва да получаваш информация за това какво се случва на прайс секшена тук. Не ти трябва това нещо. Трябва ти да получаваш информация какво се случва тук са в момента. Не ти трябва информация за това тук. Не ти трябва информация за това тук. Просто защото не ти е полезно. Трябва ти сега в момента. Трябва ти това, което се случва сега. Индикаторите, за които ще поговорим, session volume profile, ще поговорим за pivots, daily high and low, on-balance volume, VWAP, CVD, отворен интерес и фъндинг. Мисля, че това е напълно достатъчно като индикатори, друго не ви трябва по абсолютно никакъв начин. Сега конкретно за session volume профил, поговорим за това какво е, какви настройки да се използват и различните volume профили през деня, защото те са няколко разновидности. Сега ще ги разгледам всичките. Сега, относно session volume профила. Така. По принцип има го в TradingView и отделно в ExoChart си го има също така, но за самия пример ще използвам TradingView. Така. Сега, всичко това са volume профили. Те какво казват? Те казват средно за деня, къде имате повече волюм, къде има някакви single prints, кои са ви poor area, poor area, защото местата, където няма волюм, се нарича poor area и по принцип това нещо рано или късно се балансира. Изчезна нещо, брат. Звук нямаме. Сега? Да, малко по-кофти, обаче се чуваш. Я сега? Имаме, но не е това, което сме свикнали от чуваме. Okay. Имаме, може би, микрофон. Окей, една секунда. Ало, сега как е? Топ си. Да, сега, окей. Топ G. Топ G. Така, по този начин изглеждат в TradingView. Session Volume Profile се намира тук в индикатори, като влезете и напишете дори SVP ще излезе. Самите настройки, които са окей да се ползват, са същите като на Fixed Range, 148 row size,
Value Area Volume или 60, или 68 или 70, но конкретно за сешените ползвам 70. Искате да са екстенднат тези. Тоже взето дали имате екзочартс или не, за Session Volume Profile не е задължително да имате екзочартс, но в екзочартс изглежда по този начин. Този начин изглежда в екзо. Така. Така. Сега. За самите букви на Volume Profile, защото, както може да видите, са малко или много като буквички. Тоест, какво имам предвид? Ето тук отдолу, това е хубав и балансиран ден и самата форма на самия профил е като буквата B. От тук и от тук. В случая, ако се върнем в екзо, 26 юли, дано ми зареди чак там назад, сега ще видим. А, всъщност това е нетър. Мога грешка. Така. Никола, нещо те питам междувременно. Да, слушам. Сравнявал ли си данните, които дава Exo и това е SVP? Да, има малки разлики, но това защото калкулациите на Exo са различни, но за тези, които нямат Exo и не са платили Exo, това е добър вариант. Дали е reliable? Да. Дали са на 100% еднакви данните като Bybit? Не, не са. Смисъл като Exo, не са. Не са, да. Защото аз ги сравнявах, даже почти нито едно не се пада. Затова ми беше интересно да чуя какво ще кажеш. Да, да, не са на 100% еднакви. Та, това е пример, който искам да ви дам. Тук отдолу това, което може да видите, е този профил на формата B. Хубав балансиран ден. Това е единия пример за буква B. След това бих казал, ето това, пак е като B, само че малко. Тъй като в горната част няма почти никакъв волюм и в долната част е волюма. Ето това тук е още по-хубав пример. Тоест, по принцип, като имате такъв тип на волюма, такъв принцип на волюма, където волюма през деня ви е в долната част, а не е в горната, това само по себе си значи, че хората, които трейдват, не искат да търгуват в тази част. Искат да търгуват долната част. Имат предпочитане да търгуват на по-низки нива, а не на по-големи. Сега... Ето това тук е като P. Може да видите, волюма е в горната част, в долната част няма почти никакъв волюм. Това е като волюмата P. И абсолютно същата теория. Хората не искат да търгуват на по-долни нива, искат да търгуват на по-високи. И съответно може да видите и цената какво се случва. Тя отива нагоре. Съответно и тук, когато волюма е в долната част, хората искат да търгуват на по-низки нива и съответно може да видите как цената тръгва леко надолу. Същата теория, дали волюм профила е така или така, теорията е абсолютно същата, просто е vice versa. Ето тук пак, пример, повечето волюм е в долната част, колкото в горната, хората не искат да тръгуват на по-високи нива, искат да тръгуват на по-низки, съответно цената за това и дропва. Тук абсолютно същия пример, може да видите е волюм профила. Да изтърви абсолютно всичко. Така. Сега да се върна в Exo. Мога да дам пример, който искам да ви дам. Така. Ето тук може да видите тази буквичка, която е като P. Тоест повечето волюм на горната част, долната няма почти нищо. Това значи хората искат да търгуват на по-високи нива. Само че това, което се случва е, че тук се остава ето този... може да се каже, че тук има някакви сингъл принц, да кажем, но самия волюм профил не е хелти. Хелти е волюм профил, който ви показах тук. Това е хелти волюм профил, където на всяка една цена имате сравнително еднакъв волюм и съответно в самия ордербук, самите ордери са равномерно филнати. Нямате повече ордери, които са финати отгоре, нямате повече ордери, които са финати отдолу. Това е healthy volume profil. Това не е healthy volume profil. Защо? Защото тук тези poor valuary,
те рано или късно се филват по един или друг начин. Малко като уиковете, да кажем. В смисъл да се върна тук, да ресетна чарта, да скрия всичко. Пример за уиковете, BTC, USD, Bybit, Daily Chart, ресет, така. Пример за уиковете, ето този уик. Знаем маркет мейкърите горе-долу как функционират, а по принцип този уик рано късно ще да бъде филнат. И съответно, нали си го филнахме. Абсолютно същата история като с филването на тези по-големи уикове е същата като с филването на тези провалери. И реално тук може да видите sign of strength, повече волюм горната, отколкото в долната, хората искат на по-високи цени. Ето отиваме по-нагоре. И вече тук се забелязва този weakness в волюм профила. Тоест тук weakness-а, който се вижда, е ето тук. Тоест 3 дена всъщност на 13 топ аутва, на 14 горе-долу да кажем, че е сравнително балансиран, но следващия ден, ето как като зумна, може да видите как тази poor value area тук се филва и може да видите, че повечето волюм е тук в самата poor area, т.е. се филва. И съответно самия волюм профил е, че хората искат да трейдат на по-ниски нива, буквално 2 дена след като топ аутва и съответно това е резултата днес. Но тук този порвалерия, да кажем, може да видите, че тъй като няма, първо няма много сапорт от към волюм, второ, че цялата ерия е сравнително пор. Ако отворят TPO chart, даже мисля, че съм на 90% сигурен, че може да видим, че няма buying tail тук. Но реално това е резултат след като се връща към тази ерия. Филва е цялата, но минава и под нея. По принцип след такива дропове, това, което може да се види, е балансирани дни. Сега, някой може да ми каже какво е балансиран ден и какво е трендинг ден. Какво е трендинг ден и какво е балансиран ден, някой може да ми каже. Общо взето не е ли това, до което обясняваше до момента? Всъщност, когато имаме балансиран ден, реално ние вървиме в рейндж. Когато имаме трендинг дей, съответно имаме доста волюм, който променя тренда, било в една или в друга посока. Да, абсолютно, абсолютно. Реално трендинг ден. Трендинг ден е това. Или трендинг сесия. Или да, така да го кажем. Да. Трендинг сешън или трендинг дей, горе-долу като теория едно и също. Трендинг дей е това тук. Този волюм профил. Trending Day е това тук, този волюм профил. Trending Day са този, това е балансиран и съответно това също е трендинг. По принцип, както знаете, една цена 80% от времето е sideways. 80% от времето ще имате балансиран ден. Това какво значи? Балансиран ден са ето тези тук, ето тези дни. Защо са балансирани тези дни? Защо? Защото по принцип след такива големи дропове от 1900 до 1500, това е сравнително голям дроп над 10%. Това, което забелязва по принцип е, че се получават едни балансирани дни. Та реално може да видите как само да зумна. Така, това е след дропа. Това е първият ден и това е вторият ден, който е балансиран. Та, на база това, тъй като имате тези два балансирани дни, това, което може да направите, опция 1 е да обедините, да мърджинете на TPO chart. Да видим, само да ги мърджина. Е, това е на Bybit. На BTUSD, та имаме този голям дроп, да кажем, просто за пример да ви покажа, и след това имаме сравнително балансирани дни. Това, което може да се забележи е, че този ден тук ще се върти в валюете на този ден. Та може да видим какво е в контрола на предишния ден, тук е резистанс, value area low, тук е support. От тук до тук, това тук най-вероятно е CC-то. След това се... Само да видим... Всъщност,
Времето. Така. Тук е малко по-лесно да се види на този темплет, затова го сменим. Всъщност даже може да видите, че има разлика между темплейтовете, като на този point of control, всъщност това е, да, окей. Okay. Това е time point of control, това е volume point of control. Та може да видите как time point of control, тук е resistance, value area low, тук играе като support, swift с тези лоуве. Тук през този ден, ако съм мържен тези два профила, я видим. Имат този хай, който тук може да се види реакцията на тези два мържещи профила. Това е хая, може да се види реакцията по обека. Докъде? До валюария хай. Тук валюария лоу е била малкото резистанс, но минава през нея и стига до самия хай. Та по принцип, като имате такива балансирани дни, най-лесният вариант е просто да си мържнете профилите. Дали ще е на fixed range, дали ще е в TPO chart, както е по-удобно. Но ще се върти цената в previous day value area low, previous day value area high и previous day point of control. Имайте на предвид, че 80% времето цената е sideways. Не може да гоните трендинг дни. Трендинг дни по принцип идва след няколко балансирани. Рядко има примерно един трендинг и втори трендинг. Много рядко се получава. Разбира се, има изключение, както знаете, няма нищо на 100%. Така, някой има ли въпроси за session volume профилите? Окей. Okay. Продължавам към пивът. Та, пивътите дават таргети за движение, дават инвалидации и цената се движи към китайския пивът. Сега ще обясна за китайския пивът. Само да минем първо през самите настройки. Та, по принцип, като влезете в TradingView, в Indicators, пивът Point Standard. Това, което ви трябва. Сега тук отвътре само да махна левелис, така, inputs. Сега, по принцип, това, което аз ползвам са до S3 и R3. Само пусна на едно, така. От към типове, има Fibonacci, тези, които препоръчвам да се използват, са Fibonacci и Woody, и Traditional е окей, но най-вече Fibonacci бих казал. Така. Да се върна презентацията. Това са настройките, които иска да се направи скриншот. Сега, да разгледаме някои примери как се използват. Ще пусна само няколко назад. Да кажем 10. Сега. Трябва да знаете, че на всеки един таймфрейм те са различни. На 15 минути ще ви излиза за конкретния ден пивотите, на 1 час ще ви излизат за конкретната седмица пивотите, на daily излизат тези, които са за месеца, и на weekly излизат годишните. Така, да се върна на тези, които са за през деня. Само да потвърда, това е с Fibonacci пивотите.
при отварянето на деня, при Daily Open, ще ви излизат пилотите. Те са изключително симпли направени. Имате пивът, като цената автоматично е дроната към пивата. Имате S1 и S2, R1 и R2, разбира се, Resistance и Support. Като по принцип това може да се изгради като индивидуална стратегия, която да ползвате. Примерно е тук, да не отваря тук, цената се върти около пивата, стига до S1, малък баланс почти нищо, стига до S2. От там до къде стига? Обратно до пивата. Тук реджект. И се връща до SD. Отваря деня тук. Имаме пивът. Може да видите как support, backtest до S1 и фронтърн на S2. След това цената до къде стига? Resistance 1, rejection, малко консолидира R2. Деня отваря тук. Може да видите, че цената се върти около пивата. Стига R1, минава през R1 и стига до R2. Тук абсолютно също нещо. Цената губи пивата, след това го клеймва, бектества го и стига до R1. И може да видите по самите кендали колко е идеална реакцията. Дори ето тук може да видите, че самия rejection R2 е до долар. Тук може да видите S1 като support. Това са с Fibonacci пилотите. Начинът по който се изчисляват. Сега ще ви покажа. Това са формулите, които използват за Fibonacci, а вече за Woody. Това са калкулациите. Та, всичко става напълно автоматично. Преотварянето на деня конкретно за тези, които са на 15 минути, ще ви излизат. За конкретна ценица излизат при Weekly Open и за Monthly излизат при Monthly Open. Сега при Woody са малко по-различни. Да се върна обратно тук. Конкретно за Woody, това, което на мене ми харесва, е само единствено пивото. Искам да скрия абсолютно всичко друго, за да махна шума, да остава само пивата. Та, тук е пивата. Daily Open-а. Тук. Може да видим как цената върви около пивата. Първи тест, втори тест, дроп. И се връща обратно на пивата. Тук тест, бектест, тя надолу след това го флипва като support. По принцип пивата е на Woody конкретно SNR флип. Може да видите как тук е support, отново support. Така, дори тук през деня, когато отваря деня, тества го, отива нагоре. И също така в 400-овет баунс от него. Woody и FIP са малко по-различни. Конкретно на Woody това, което на мен ми харесва, е самия пивът. Това са примерите. Пак да обясня разликата за таймфрейм. 15 минути ти е интрадей. При всеки daily open излизат. Едночасова е най-добре за swing trade пивоти. Всеки седмичен open. Еднодневни, годишни и пак казвам, харесвам Fibonacci и Woody пивотите. Искам да ви покажа само на тези, които са за седмицата. Допуснем Fibonacci, така. Така, за седмицата няма много примери. За тези, които са за месеца. Имаше за тези годишните хубави примери. Да, ето тук. Пак се връщаме на това 48K. Ето тук
излиза годишния пивот. Може да види как цената не стига до него, не го тапва. И пак казвам, пивота служи като магнит за цена. То може да видим как цената тръгва така надолу, след това го бектества и имаме този хубав роловър. Така. Конкретно за пивота от китайския екшенч, който ще ви покажа след малко. Пивота е базиран от китайския екшенч и става като таргет за движение, като Naked Point of Control, само че е Naked Pivot. Пивата става видим в 4 часа UK time, 6 часа българско време, тъй като от китайския екшенч. И препоръчвам да се ползва на 15-минутен чарт, за да може да се види конкретно за този ден. В смисъл да не ползвате седмичните или месечните Naked Pivot. Сега, конкретно за китайския екшенч BTC USD. Я да видим примерно... Само да потвърда. Така, тъй като още сме с лятното време, сме на зима ще бъде така, но в момента е така, 17-19 часа българско време. Така. Тук това, което забелязва е, че Naked Pivot излиза в 5 часа UK time, излиза тук. Цената не го тапва. След това се връща на него и може да се види как е resistance, pullback. След това пак е resistance, backtest и pump нагоре. Тук за предишните дни. Така. Тук не е Naked Pivot. Важно е да знаете да е Naked Pivot. Та. Ето тук пивата излиза докато цената е чак тук горе. Може да видите как цената, пивата действа като магнит. Цената стига до него. Leg bounce, минава. След това се връща отгоре. Backtest, pump нагоре. Може ли извинява един въпрос само? Разбира се. Колко пивата, обзето колко сесии назад трябва да гледаме, или да респектираме тия пивати? Примерно 10-15? Аз ще ви покажа статистика. Аз ще ви покажа хардкор статистика, която е билната над 100, на над 100 различни пивата, Фибоначи и Луди. Малко ще ви покажа статистиката. Конкретно е нужно да гледате за конкретния ден, т.е. Така. Това ви е нужно. Нищо друго. Тези, които са назад, не ви интересуват. Ако има Naked Pivot, която не е тапната, но от предишния ден, аз лично не бих имал интерес към нея. Разбира се, те могат да работят и при не само при BTC, и при Ether си работят по същия начин. Това на Фибоначи вече на Луди ще има малко по-голям рейндж. Тъй като на Луди са различни калкулациите, там вече самия рейндж, който е. В смисъл, примерно Фибоначи отдаде по-близко до моментната цена. Но при Луди ще е малко по-различен. Примерно при Луди виждате тук къде е пивата. Сега в момента, ако сме на Фибоначи, виждате как е тук. Има разлика. Сега конкретно за Луди пиватите. На Етър ще ви покажа. Това е доста сходно с биткоин. Също тъй като е търбетът се, нямам почти никакво движение към биткоин, така че горе-долу е нетичен чарта. Но предполагам да разбрах какво ме преди. Сега, един въпрос към вас. Според вас, колко работят тези пивати? Каква има статистиката? Колко пъти като имате Naked Pivot, кажем на Луди, колко пъти като имате Naked Pivot, той е хитнат? Колко процента от времето? И пак казвам, може пивото да излезе примерно от цената да е тук, пивото да излезе тук отгоре. Има много такива случаи. И vice versa, смисъл цената да е тук и пивото да излезе тук отдолу. И пак да го тапне. Има много такива случаи. Та въпросът ми е колко пъти, каква е статистиката върху тях? Какъв процент от тях се тапват на база 100 Naked Pivot? Според мен е над 80%.
смисъл CCV-то е, знам, че статистиката за CCV-то е 80%, пък това ми се струва доста по реално. Окей, така. Някой друг? Над 80%. Mm-hmm. Някой друг да има мнение? Бабка, нещо да кажеш? Не, никаква идея, човек. Окей. Okay. Чиста статистика на тях. Окей, коин, дейли на Фибоначи. 125 пъти да, 23 пъти не. 85%. Като разбира се, може да се ползват различни екченджи, т.е. TradeStation Daily, Forex Daily, Bybit Daily, Bybit Weekly, Bybit Monthly, Coinbase Daily, OKCoin Weekly, OKCoin Monthly. Виждате, че success rate на тях е над 80%. При луди пиватите, success rate е още по-голям. Виждаме 90%. И пак казвам, това е статистика, която е билната на над 100 пъти. Не е нещо, което е билното 10 пивата, които ви показах. Това е нещо, което е билното с времето и нещо, което има хардкор статистика за него. И това е статистиката за него. Това е реалността. Какъв процент от тях от тези неки пиват излизат. Сега, това, което ще ви покажа, няма го като индикатора в TradingView. Който иска кода за него, хепи съм да го споделя. Това, което ще ви покажа, е така. Този индикатор е на TR, като то автоматично ви показва всички naked пивати. Само, че ги показва само за BTC, да го имате на предвид. Било то monthly, yearly и така нататък. Показва тези, които са на TradeStation, на China и така нататък. Тези, които са с Q, това са quarterly. Тези, които са с M, това са monthly. Тези, които са с W, са weekly. И съответно имате и intraday. Ще пусна 5 минути, за да бъде най-чисто. Така, от TradeStation пивата излиза, докато цената е тук горе. Може да видим как цената стига до него. След това преди SP на първия лоу, бектест, най-вероятно тук на CC-то и стига до това е Weekly TradeStation. Може да видите как първият етап на Weekly TradeStation дава хубава реакция, първият етап на Weekly China дава още по-добра реакция. В смисъл това е 5% дроп в цената. И то точно долу от Weekly China пивата. Малко хора ги знаят, малко хора ги използват, конкретно China пиватите. Тези, които са на Bybit и на Forex, бих казал, че имат повече гледаемост, но съответно затова реакцията от тях не са чак толкова големи. Примерно от Weekly China пивати, от Daily China пивати излизат доста по-чисто. Всъщност даже направо сега ще ви пусна кода. Не искам да спама чата, честно казвам. Не искам да спама чата. Който го иска кода, да ми пише налично, ще му го пусна налично. Просто не искам да спама 168 реда в чата. Пуснеш в чат, той ще стане като текст от това. Така ли? Окей, направо ще го пусна тогава. Не ми дава. Не ми дава. Но. Другия вариант е да отвориш един нов пат. Да, това също направи. По тези неща да го правиш. Не, не е това. Окей.
така пуснате в чата. Пак показва статистиката. Тези, които са от China, weekly и monthly, имат 94-92%. Луди. При Fibonacci 80-82%. Който има така статистика, действията, които извършва на база биват и сигурно само доста спокоени действията, просто знае, че има 94% win rate. В смисъл 77 да удариш 5, не, това е доста, доста добре като статистика според мен. Сега, key points, дава чисти таргети, може да се разработи като самостоятелна стратегия, цената се привлича към пилотите. Сега, за Fractals, набързо, предполагам, който е гледал Игор, да кажем, видял, че използва Fractals. Та накратко да обясня за Fractals. Реално това, което дава, са тези неща, само да показвам на един чаш, че е по-чисто. Нямаш звук, май нещо прави микрофона. Няма звук. Звук. Окей. Ало. Тук си. А, окей. Че пак загубихме звука нещо. Окей. Хайлове, които са. Пак казвам, препоръчвам да се използвам на по-висок таймфрейм, примерно на daily таймфрейм. Примерно да кажем, ето тук. Само да видя. Та, примерно, дори да самата Market структура, примерно, ако някой, да кажем, да си чуди малко, примерно, това тук на Daily, примерно, показва как имат само по-високи фрактали. Съответно, самата структура е малко по-булиш. Но може да използвам на по-малък, на по-голям таймфрейм. Просто който има проблем с самите фипове и не е на 100% сигурно, когато ги дръпне, тъй като примерно ето тук отдолу, може да видим как имаме фрактал на този кендъл, на този нямаме случай, ако зунем на 1 час. Се върна там. Та, примерно на 1 час, може да видим как имаме фрактали на двата. Но със сигурност, ако дръпнете фиба от тук, е доста по-валидно, ако го дръпнете от този. Тъй като на daily таймфрейм тук е фрактала, не е тук. Та, примерно, това с времето и зависимост от това по какъв начин ползвате фиговата може да ви е полезно. Аз го използвам конкретно за swift на equal loss или някой ключов лоу, да кажем, например, на ето тук. Примерно тук този фрактал го свипва тук, тъй като
тук не го суипва, имате equal loss, които не са суипнати. Това, което ме интересува, да има фрактал по тях и да има SP на тях, да случи това нещо го имаш тук. Нали, чист пример. Конкретно, ако гледам за equal loss или equal highs, искам да има фрактал на тях. Който не знае какво е equal highs или equal loss, това където имате два лоу, които са сравнително близко, два или три лоу, които са сравнително близко, но не са тапнати. Няма, не е взето ли които от тях. Та. Накратко това е за фрактала, няма смисъл да се задълбава, тъй като е доста симпъл. Сега, daily high, daily low. Честно казано, това помага за определянето на моментум, помага при трейдването на по-големи рейнджове и движение на ротации. Примерите, които ще дам. Така, пускам на 1 час. Daily high and low. Там да махнем emission balance. Така. Та. Ще направя това нещо. Ще ви покажа последния рейндж, в който сме, за да бъде най-симпъл. Да кажем, ето тук вече самия overlow, което е на 17600. След това реално може да видите как хая през този, а не по-висок от предния, и лоу също. Тук ново имате същото нещо. И се продължава в серия. Та реално това нещо кога се чупи? Чупи се тук. Имате първи по-нисък лоу. Първи по-нисък daily high. Да, разбира се, тук има това нещо, но тук не се чупи. Тук се чупи. Това е втория по-нисък лоу и това е втория по-нисък хай. И съответно самия моментум е за надолу. Съответно имате още един дроп и още един дроп. След това това нещо се променя. Имате серия от по-високи daily lows. И ето тук това за първи път се чупи предния ден и съответно да, daily high не е счупен равно, но имате по-висок daily low. И тук абсолютно също нещо, просто се превесва на тези два лоу. И съответно самия моментум е за нагоре, съответно затова и цена продължава нагоре. Тук това нещо, кога се чупи за надолу, чупи се тук, тъй като имате първи по-нисък хай, втори по-нисък хай, и съответно тук няма SP на тези два лоу, просто имате интерес за цена да отида надолу и съответно за това имате моментум за надолу. Същото нещо е тук. Моментум за нагоре се получава не като чупите първи, ми като чупите втория хай, случая тук, и съответно може да видим цената какво прави. Първи пуш, втори пуш, трети пуш, импулс и съответно тук за надолу, моментума се чупи тук и съответно затова имате и още на движение надолу. Въобще за по-големи рейнджове изключително много помага за определяне на самите ротации. В случая, какво искам да кажа? Но го изключвам за една секунда. Така. И да кажем, че имаме, да кажем, този сайдвейс чанъл. Само че не може да трейдваме изцяло на ченело. В смисъл изцяло на него не може да си депендент 100% на него. Затова съответно слагам нещата в контекст. Кое ти дава контекст? Price action. Съответно цялата информация самия price action, на къде ти е моментума, може да взема от този индикатор. Това бях примерите, които исках да ви покажа за нагоре, за надолу, за самите ротации. Съответно, като имате sideways, разбира се тук, конкретно за пример бих казал първо, че е лято, няма много волум, съответно цената 2 милиона се движи. Смисъл, конкретно за, бих казал за тази секция тук, конкретно аз през тези 7 дена не съм направил нито един трейд, конкретно за тази секция тук, тъй като беше доста неясно. Та по принцип, като има някакви неясни ситуации, по-добре да седи извън пазара. Но ето тук, пример за надолу, имате първи, втори, по-нисък хай, по-нисък лоу, съответно имате по-нисък хай, по-нисък хай. Съответно затова имате и друг надолу. Този индикатор работи, с колко коментирахме, че Игор го е пуснал публичен. Сега това ми излиза на MyScripts. Ту.
Който се интересува от кода да ми пише и ще му го пратя, тъй като не мога да го намеря публичен. Но конкретно аз съм го взел от Иго, в смисъл неговия код. Няма го публичен, доколкото виждам. Това самия код го имаме качение, че в една от секциите, в някои от каналите, ама не съм сигурен за кой. Може би сега го имаш добавен по този начин, затова не ти излиза. Възможно, да, възможно. Ма нищо не, ще ли ти го пак и така? Да. Това за Daily High, Daily Low. Сега, Unbalanced Volume. Unbalanced Volume, пак казвам, leading индикатор е. В смисъл, това в момента за тези, които си говорим, всичко е leading, не е lagging. Unbalanced Volume дава информация за тоталния волум, дадения асет и индикира дали влиза волум или не. Смята кумулативния волум, позитивен и негативен. И има три правила. Ако днешното затваряне е над предишното, тогава сегашното обяви ще е предишното обяви плюс днешния волум. Ако днешното затваряне е под предишното, то значи, че сегашното обяви е равно на предишното минус днешното на база волум. И трето, ако днешното затваряне е равно на предишното, то обяви от днес трябва да е равно на обяви от вчера. Конкретно аз се интересувам от патърни в обяви, тъй като волум води цена, идентифициране на дивергенции при топове и ботами, тъй като волума би трябвало да следва тренда, и ще разгледаме някои примери. Така, имайте напред, че обяви на всеки един таймфрейм е различен, но да кажем на 4 часа препоръчвам да се ползва на по-висок таймфрейм 1 час плюс. Така, обяви. Сега първото нещо, така на daily таймфрейм, дори тук за old time high може да видите дивергенцията при обяви. На 4 часа, кажем ето тук така. На 1 час. Така. Всичко идва на момента, това е водещ индикатор, не е лагинг, примерно тук може да видим как обяви има един див. Така. След това виждам какво случва цената. Тук вече при самия топ. Виждаме как хая тук е по-висок от другия, но тук това нещо е абсолютно не също. Тук няма дивергенция. Тук няма дивергенция. Тук при самите хайлове може да се види. Така. Да се върнем на сегашния момент, 4 часа, какво може да видим. Тук в самите серии на тези хайлове, конкретно говоря за този, може да видите как цената рано се опитва да прави нещо. Обаче в обяви какво имаш? Имаш абсолютен sideways. Обяви. Да, разбира се, някой път чупи, но се връща тук отдолу и с бектест, ако гледаме тези хайлове тук. Та, примерно тук, в
побеви, това нещо движи абсолютно следва, докато цената изглежда сякаш се опитва да направи нещо. Дори го пуснем на daily time frame, да изтри абсолютно всичко. Може да видим как OV си дропва надолу, но цената се движи нагоре и реално това е резултата. OV си работи на, пак казвам, предпочитам го използвам на по-висок таймфрейм, 8-12 daily, да, разбира се, на 1 hour пак е полезно. А вече за по-малки таймфрейм 5-15 не бих казал, не бих го използвал, честно казано, но ако някого намери reliable и е successful с него, защо да не го ползва? Така. Сега да обясня за VWAP. Само да питам, някой има някакъв въпрос за unbalanced volume? Окей, няма въпроси. Сега, с VWAP. VWAP, който не знае, значи Volume Weighted Average Price. VWAP е Support and Resistance. Това, което е плюс на VWAP, че може да се влиза с по-големи позиции на VWAP и по принцип хората, които са с по-големи позиции, предпочитат да изчакат VWAP, просто защото имам повече волюм там. И като си по-голяма позиция, може да филнеш там. Брилянтен е за скалпинг. Може да се използва на по-висок таймфрейм, може да се използва за интрадей трейдове, колкото е висок таймфрейм, толкова е по-значим. Това значи по-висок таймфрейм интрадей. Та по принцип в TradingView имате Session VWAP, имате Weekly, Monthly, Quarterly, Early, Decay, даже това, което примерно аз предпочитам да ползвам е Monthly, примерно ако говорим за по-висок таймфрейм. Като разбира се, той ще бъде SNR Flip през цялото време. Примерно, ето тук, ако се върнем на миналото година лятото, можем как е резистанс, флипнат като support, пуша се нагоре, бектеснат като резистанс, пуша надолу, бектеснат като support, пуша нагоре. Разбира се, абсолютно също нещо, губи се, бектеснат като резистанс, пуша надолу. Разбира се, но колкото по-висок таймфрейм е толкова по-релайбъл, но пак казвам, не си базирайте трейда на база едно нещо. Винаги използвате контекста, тъй като може да попаднете в някои трапове. Примерно тук VWAP на мънтли, ако трябва само на база VWAP на мънтли, виж то тест, кажеш, вау, това е тренер ревърсъл, само че взимахме ликвидит от този хай. Та, много е важен контекст. Какъв е сега, освен тези, които са мънтли, weekly session, може да ползвате и анкър VWAP-ите. Та. Примерно на този чарт, кажем ето така, ако е черта. Въпрос към всички, Anchored VWAP, от кои точки бихте пуснали на този чарт? Въпросът е към всеки един. От значими хайове и значими лоуве, може би. Да, разбира се, ще бъде от значим хай и значим лоу, но да кажем тук, кой би бил значим хай и значим лоу. Сега, конкретно за чарта на биткоин, мисля, че всички го знаем, така че не мисля, че има човек, който не може да идентифицира, нали, ключов хай или ключов лоу, но ми е любопитно да видя по какъв начин разсъждавате от към volume weighted average price. Затова въпросът ми е за тази секция на чарта, тази, кои биха били ключовите лоуве и ключовите хайлове. Конкретно ти откъде бих пуснал Anchored VWAP? Мен ли питаш? Ти си ми ясен. Аз чух колко. Не. Нищо. Да, Брехле, ти откъде би пуснал Anchored VWAP? От All Time High бих пуснал. Бих пуснал и след това от следващия High, lower High. Тоест от тук? Да, следващия, който е април месец, мисля.
Не, не, не. Чак април. Тук? Да, ето там. Така, освен тези? Лола, който е домишката ти, около 7 януари. След това, след 7 януари. 7 януари... Ляво, ляво, ляво. Тук? Ляво, ляво. Още. Ляво. Аха, окей, okay, да. Ай, там, дясно. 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 Е тук. Дясно. 7 януари. Този. След 7 януари. 24 е този, е този, е този, да. Okay. Така. Освен и... Лолъра, който е в момента, който е на 17500 ли беше. Така. И може би това са. Окей. Веднага ти казвам... Да... Цената само за вас. Кажи. Откъдето ги пуснете, се сме отдолу. Съгласен съм. Окей. Okay. Един тип към тебе, братле, по принцип, тъй като това нещо тук го разглеждаме като рендж. Разбира се, можеш да го пуснеш от началото на ренджа, от тук. Можеш да го пуснеш, разбира се, от импулс преди началото на ренджа, т.е. от тук. И съответно... Да, бих казал, че това са всичките, които са useful. Та разбира се, този, който от началото на ренджа, бих казал, че е доста ключов, но разбира сме доста далеч от него. Та разбира се, по принцип, примерно, ако реклемнеш VWAP, кажем от този хай, можеш да гледаш към следващия, ако реклемнеш този, може да гледаш към следващия и така нататък. Та общо взето, ако гледаш нещо като рендж, най-ключови са ти началото на ренджа, ключовите хайове и лоува през ренджа и съответно бих казал това, което би било rejection на средната част на ренджа, т.е. това, което показва тук. Така. Когато цената е над VWAP, се води above value, когато цената е под VWAP, е below value. Сега, това е пример, който бих дал, ако разбира се това е за през деня какво се е случило. Та разбира се имате daily open с VWAP, първи тест, rejection. Защо? Защото е golden pocket от този хай до тук. Също нещо и тук, rejection. Защо? Защото е golden pocket. Абсолютно също нещо. От тук абсолютно също нещо, rejection of VWAP. Може да видите как е идеален резистенс през деня. Ако има друг конфлуенс като point of control, FIP или high time frame level, дава доста добър трейд. Разбира се, ползвайте го това нещо с допълнителни конфлуенси. Ако е до нещо, не го ползвайте. Просто на база 100 трейда няма да ви излезе сметката. Ако го ползвате само с едно нещо. Тук може да се забележи как е идеален SR flip, т.е. имате първи тап, rejection, pullback. Втори тап, rejection, съвсем малък, минава отгоре, backtest, push много нагоре. След това докъде стига? Отново да VWAP, лек push, губи го, backtest го, push надолу. След това има още един push нагоре, swifа тези халва и още един push надолу. И реално през целия ден е бил идеален SR flip. Сега, тук, на този трейд, това, което... Оп. Така. Сега, примерно, това бялото нещо е time point в контрола. Тук, примерно, time point в контрола плюс VWAP, пак казвам, ползвате го с други конфлуенси. Тук това, което може да се види, това в началото резистанс, отново резистанс, минава над него, бектества го и пушва нагоре. Докъде е до daily open? Та разбира се, пак казвам, това е идеално за скалпинг. Бих казал, че е окей като take profit level, тъй като за day trading VWAP се ползва от доста хора и доста хора биха гледали да вземат профит там, да излезат на break even или нещо друго. Пак казвам, зависи от контекста. Сега. Само да видя. Тук абсолютно също нещо за SNR flip. Resistance, pullback, минава отгоре, backtest, push нагоре. Тук тест, лек пуш нагоре, минава отдолу, пек тест. Тук свифа този хай и нов пуш надолу. Това е идеален SNR флип. Сега,
тук, на тази картинка, ще дам 2 минути, разгледайте я, даже ще зумна малко. Ето така. На тази картинка, на база VWAP, колко трябва да виждате? Помислете малко. Това е за една сесия. Аз лично виждам 2 трейда. Аз виждам около 10. Така. Някой друг? Аз съм с 3. Давайте мне, смело, няма правилно или грешно. Аз съм за 3 броя, ама мога да ги търгувам и всичките кендали, няма проблеми. Окей, сега ще ви покажа. Така. Имам 15 реда, 11 победи и 4 загуби. Разбира се, пък казвам, няма нищо на 100%, но ето така, като зум малко. Кои са трейдовете? Първи тап, шорт, след това от time point of control имате лонг, шорт на VWAP. Разбира се, ако гледате това нещо да бъде като range между VWAP и time point of control, ако гледате това нещо като range, тук ще гледате за шорт, това е загуба. Бектеста на VWAP е лонг. Тук отгоре за шорт. Първият етап на VWAP е лонг. То най-вероятно, това, всъщност не най-вероятно, но това е загуба. Маркнато е. След това, time point of control, това, което казах, огледате в нещо като range, ще гледате го развитите тук. Те имате един лонг до VWAP, win, short от VWAP до time point of control, ново win, long, win, short, win, long, загуба. То от тук, на база на тази идея, която сте имали тук, за рейндж, който да бъде доста тайни, и това се случва доста често в биткоин, да имате такива малки рейнджове. Та, ако го скалпвате това нещо, имате 1, 2, 3, 4, 5, 1 загуба. Вие сте доста профитабъл, бих казал. Дори ако е тайни рейндж, няма никакъв проблем, просто се трябва да с по-голям позишн сайз. Риска е същия. Тук долу причина за лонг, bullish div и stacking balances. Примерно тук, ако сте гледате за шорт, ако това нещо го гледате, това е сценар флип. Тук да е support, тъй като вече е малко по-обвист, ако гледате това нещо като резистанс да го шортнете. Това нещо е дал загуба, след това на бектест се лонгнали, тук сте шортнали. Та, разбира се, общо 15 реда, 11 победи и 4 загуби. Та, доста тредове могат да се правят с него. Доста варианти дава. Кога мастернете това нещо, може да правите на 10 трейда на ден. 10 трейда на ден с по-висок минрейт. Вие правите за един месец, може да правите 200-300 трейда. Може да си представите акаунт геновете на база 200-300 трейда в рамките на месеца. Така. Това е за VWAP. Чакай. Питам въпроса. Да. Да. Върни, моля те, да. Това, което показваш в момента, там има един daily point of control, който всъщност е... Да, daily point of control е същия като time point of control на тази снимка. За това ли е общо взето там то confluence ли ползваме, за да... Да, това е confluence, да. Да. Тъй като аз това, което видях, 3, защото
реално гледам потвърждение да има някъде баунс от VWAP-а, да кажем, и съответно да ми даде някакъв нали, процент, в който да мога да сложа стопа. Затова отброих 3, но в дадения случай, ако нали, ги ползваме двете като конфлуенс и те респектират съответно като рейндж, наистина са доста повече трейдовете, да. Разбрах. Абсолютно. Някой да има въпрос? Аз... какъв е този таймпоинт в контрол? Таймпоинт в контрол е... Таймпоинт в контрол имаш само заради да направя този темплет, че пусна. Така. Имаш таймпоинт в контрол и волюмпоинт в контрол. Разликата между двете, едното ти е къде цената е прекарала най-много време и другото на коя цена имаш най-много волюм. Това е разликата между двете. Примерно тук, може би, това ти е таймпоинт в контрола, но дейлипоинт в контрола е чак тук отгоре. Добре. Това е разликата. Но в течение на времето ще направим и разяснение за TPO чартовете, Time Price Opportunity, различно това нещо от волум. Различава се като теория, има се тънкости. Има разлика между двете, но не искам да обяснявам за TPO и Time Point Control, като не сме стигнали до там. Просто не искам да ги мешам нещата. На мен тези чартове са много чужди още, TPO-тата. Ще стигнем и до тях. Ще стигнем и до тях. Добре, благодаря ти. За нищо. Така. Относно CVD, конкретно за CVD ще обясня набързо, тъй като знам, че голяма част от хората тук го ползваме. Та предполагам, голяма част от хората рано знаят за какво става въпрос, но кратко да обясна. CVD смята кумулативната делта. Какво е делта? Делта е сумарния нетната разлика между buys и sells, които са на market order. Както знаем, пазара се движи само единствено от market ордери. Limit ордерите не влияят по никакъв начин на пазара. Ако всички на пазара играем с limit ордери, цената на дадения асет няма да мръдне с един тик, един цент, половин цент, няма да мръдне, просто защото няма активни ордери, няма това, което да движи пазара. Това, което движи пазара, са market ордери, пак казвам. Имате неща, които дават ликвидност на един пазар, имате неща, които взимат ликвидност в този пазар. Това, което дава ликвидност, са limit ордерите, но това, което движи цената, са market ордери. Има разлика между двете. Трябва да се знае. Делтата реално показва, пак казвам, нетната разлика между buys и sales. Та. Пъти на логиката. Ако имаш повече хора, които купуват, т.е. ако имаш повече позитивна делта, това, което мери CVD, е кумулативна делта. Примерът е директно е тук, само да пусна на по-малка таймфрейм, примерно така на 5 минути. Мога да се види, малко по-чисто. Така, е така е идеално. Та, може да видим как имаме доста позитивна делта тук, доста позитивна делта тук. Реално тук, като Divergence, на CVD между тези два хая. Съответно, това, което знаем е и самата инвалидация, реално, ако минем на този хай, самата дивергенция се инвалидира. Тъй като имате повече net buys, повече позитив делта, т.е. дивергенция в CVD, това значи, че някой абсорбира тези, които купуват, с маркет. Та, следователно, ако имаш повече хора, които купуват на маркет, но цената не се движи в дадената посока, това значи, че има общество или по-голям трейдер или
някой entity, което седи там с limit order и абсорбира тези, които са с market order. Защото това прави limit order. Limit order абсорбира market order. Нищо друго. Та, пак казвам, доста е логично и по пъти на логиката, ако имаш повече хора, които купуват на market, но цената не се движи, това значи някой ги абсорбира. И следователно, резултата от тази дивергенция е този друг. Този друг от тук. Така. Пак казвам, не искам да задълбавам да се види, защото знам, че голяма част от хората го ползваме и знаем какво представлява. Също така и в YouTube сме направили клип за CVD, та просто не искам да губа моето и вашето време, разбира се, да обяснявам нещо, което най-вероятно знаете. Та, сега, най-ключовото нещо, което искам да ви кажа е за отворен интерес и за фъндинг. Та, отворен интерес. Отворен интерес конкретно за крипто пазара не е толкова популярен, тъй като има различни арени в тренинга, имате стокс арена, имате форекс арена, крипто арена. Всяка една арена се различава от друго. Всяка една арена се търгува по един или друг начин. Конкретно отворен интерес в крипто пазара не е толкова популярен. Той главно се използва в стокс. Съответно, като не е толкова популярен в крипто, и вие го знаете, това ви дава edge пред другите участници, защото те са невежи, те не го знаят, те не знаят как да го използват. Не знаят и какво е това нещо. Ако знаеш повече неща, да кажем хипотетично, ако се биеш с Брус Ли, кой ще бие? Той или ти? И той човек се е бил 10-20 години и знае въобще за какво става въпрос. Та, като знае повече, като има повече знания, съответно нормално да бие. Та, също нещо е в тази арена. Като имаш по-голям еч от другия, нормално да си победител. Това съм казвал и преди, пак ще го кажа. Тренинга е zero sum game. За да мога да дойдат пари при тебе, трябва да излезат от някой друг. Player vs player, това е положението. Или ще отперформнеш и ще знаеш повече от другия, или той ще знае повече от тебе и той ще отперформне, той ще взема парите. Това е player vs player, в смисъл те пари, които влизат джобовете не влизат. Е така, фет сме се обадили да ги напечатат, нали? Взете се от други хора. Същото нещо е. В смисъл плеер върсъс плеер. Каквото имате като преимущество, го използвайте. Това, което знаете, че вашия опонент не го знае, го използвайте. Пак казвам, Open Interest в крипто не е толкова популярно и заради това ви дава edge в сравнение с другите участници. Отворения интерес изключително помагаш да разберем дали един тренд е здравословен или не, дали има weakness или не. Може да се намират патърни като в обяви. Та. Е това, което иска да се направи скриншот, конкретно за отворен интерес. Това, което искате да видите, ако една цена върви нагоре и волюма да върви нагоре и отворен интерес да върви нагоре, това значи, че е доста силен аптрен. Това е доста булиш. В такъв случай, единствените шорта, които искате да поемете, са единствено и само скалпинг. Защо? Защото нямате sign of weakness, нямате bearish sign, нямате нито една такава причина. Та най-простият пример за това нещо, което мога да ви дам. Трябва да влезе на един час. Не знам дали ще има такъв пример. Обаче. Няма такъв пример, който мога да ви дам. Екзо няма да ми даде да се върне толкова назад. Искам да ви покажа нещо от 2020, но Екзо няма да ме върне чак толкова назад, за което. Но. Пак казвам, ако искате да видите силен тренд, искате да видите нарастване в отворен интерес и нарастване на волюма. Ако цената върви нагоре, но имате декриз в волюма и в отворен интерес, това е доста слаб тренд, това е bearish. Пример за това нещо е... Ето тук може да видите как цената от тук до тук имате намаляне в отворен интерес. В момента, който тръгва цената надолу, имате доста нарастване в отворен интерес. След това имате така леки дропове при качването нагоре на това, защото сквизвате тези шорта, които са влезнали твърде рано. И съответно може да видите след самото SFP на този хай, имате така доста голямо нарастване в отворен интерес. Това е доста bearish. Всички хора, които са лонгвали в този директно от тази цена до тази цена,
и видите това нарастване на Отворен интерес, знаете, че всичките тези хора тук са трапнати. Съответно, ако цената продължи да се движи надолу, ще почне да ги изкуизва леко по леко. И съответно, това е резултат. Пак казвам, ако цената се движи нагоре, но имате decrease Отворен интерес, това е swap up trend, това е bearish sign. Ако цената се движи надолу, но имате increase във волума и в Отворен интерес, това, което ставаме свидетели, това е доста силен downtrend, това е доста bearish sign. От тук до тук може да видите как цената намаля, но от тук до тук Отворен интерес доста се увеличило. От 460 до 512, това е 60 милиона и кривис Отворен интерес. Това е страшно много. Имайки на преди общата сумарина сборена сума на Отворен интерес, че е 500 милиона, да се инкривисне в такъв кратък период с толкова много, не става това нещо тук така. Те може да видите резултата. Това, което забелязва, че при всеки един дроп цената имаме инкривис Отворен интерес. Да се върнем тук малко по-назад. За тази история, която имам в Екзо, това са примерите, които искам да ви дам. И също така, ако цената ви пада надолу, но имате decrease of volume, decrease of Отворен интерес, това е sub-down trend, това е сравнително bullish sign. Примерно... кажем от тук до тук, може да видите, че сравнително Отворен интерес се дропва. Така сравнително да кажем. Леко е сайдъл, да кажем, че е дропва. Това е slab down trend. Имайки напред контекста, че самото движение от тук до тук ви е с increase Отворен интерес и pullback става с decrease Отворен интерес, нормално да се очаква още един push цената. Тъй това нещо за да забелязва. Тази теория, тези правила са абсолютно едни и същи. Днес, утре, други ден, другата година, тези правила са едни и същи. Тези примери работят, защото са такива правилата. Ако имаме други примери, ще ви покажем, но с тази история, която имам в Екзо, това са примерите, които мога да ви покажа. Но дори за бъдеще теорията абсолютно същата, който иска да си направи скриншот на това нещо, тъй като да е доста важно. Някой има ли въпрос за Отворен интерес? Окей, няма въпрос, продължаваме нататък. Така. Key points. С движеща се цена нагоре, Отворен интерес да се движи нагоре, това показва, че влизат нови пари в пазара, което се чита за bullish. Ако цената се вдига, но Отворен интерес намаля, значи, че движението нагоре е заради това, че се затваря шортове. Реално излизат пари от пазара. В момента, който шортовете спират да се покриват, тренда се ревърсва. Ако цената се движи надолу, само да обясна за тази точка, тъй като това нещо е доста ключово, това се получава през шорт сквизове. Шорт сквизове... Примерно bear pattern. Забелязаха се доста... Сега ще покажа в кой период. В Екзо няма да ми зареди, в Трейнинг Вю няма Отворен интерес, но примерите за Барит Патърн, това се получава при шорт сквизове. Та, пример за Барит Патърн е това. Пример за Барит Патърн е това. Това си го спомням идеално. Цялото това движение беше базирано на това, че шортове покриваха движението и абсолютно същата теория тук. И двете неща, както може да видите, са абсолютно идентични. Имате топ, прави се SP на този топ. След това е това нещо, това движение тук беше с синхрон с Отворен интерес.
И също нещо тук има TCP на този хай и това движение тук беше синхронизирано с отворен интерес. Може да видите резултат. Пак казвам, тези правила са абсолютно едни и същи днес, утре, другата година и така нататък. Винаги работят. Ако цената се движи надолу и отворен интерес също, това се счита за bearish признак. Ако цената намаля заедно с отворен интерес, е slab downtrend. Така, за фъндинг. Искам който използва фъндинг да каже нещо. Да каже нещо. Да каже, че го използва от тук, тези, които сме. Ти си Коко. Никой ли тук не използва фъндинг от тези, които сме? А? Добър вечер. Добър вечер. Изчезна вече, не моя. Бобка, ти използваш ли фъндинг? Ами не, за съжаление, още не съм го... Защо? Еми, не го знам, затова не съм стигнал до него. Нищо, няма проблем. Тази вечер ще поправим тази грешка. Така. Фъндинг. Реално, да обясна, перпетуалите, които трейдваме, BABIT или FTX, те са договори, които нямат експаре. По принцип, всеки един фьючерс, тъй като това, което трейдваме, това реално е фьючерс, просто не, няма експаре. В смисъл, по принцип, който има някакъв досег с традиционните пазари, значи всеки един фьючерс има експаре. Съответно, примерно, ако трейдваш 100 USDT, 98% от екшенджи, които се предлага този пер, той е пърп, той няма експари. И реално се предлага фъндинг. Сега, перпечурите, които нямат експари, заради това цената трябва да... Фъндинга се използва, за да може цената да отиде близо до спот цената. Когато има екстремни разлики между спот цената и леверидж цената, фъндинга се използва, за да накара трейдери да отворят или затворят позиции. Позитивният фъндинг значи лонговете плащат на шортовете и обратно. Ако затвориш една минута преди, че са за фъндинг, няма да го плащаш. Сега това зависи от екшенджите, като има места, където фъндинга се, ползва, се плаща на всеки час, но бабите един път на 8 часа. Ако цената върви надолу и фъндинга се вдига, може да го използваш да разбереш, че лонгове се отварят и е overcrowded trade. Пак ще го кажа това нещо, защото е доста ключово и това пак казвам да използвате неща, които други хора не знаят, не използват. Имайте по-голям меч. Вземете им парите, бе, хора. Вземете им парите със знание. Ако цената върви надолу и фъндинга се вдига, т.е. директно пример, който искам да дам. Така. Хипотетично напълно си измислим. Не, това нещо тук. Имаме тези два еко, тези лолове, които са доста така интересни. Да, примерно тук го гледаме за лонг, но да кажем в момента, който тръгне цената да пада, оп, отваряме си фъндинга, виждаме фъндинга да тръгна нагоре. Това какво значи? Че лонгове се отварят и е overcrowded trade. Не искате да сте в overcrowded trade. Не искате да влизате, където всички влизат. Пак казвам, плеер versus плеер, бъдете по-умни, по-хитри. Не искате да влизате там, където влизат масата от хора. Така. Някой има ли въпроси по тези точки? Преди да продължи нататък. Тъй като фъндинг не е коментиран в групата. Да, някой път отваряне на въпрос, става на въпрос за в чатовете BTC, Ethereum и така нататък. Но не е коментирано в детайли. Кажи, Боб, какъв ти е въпрос? Къде го следиш? Единствено във фъндинг рейд, който е. Сега, по принцип има няколко варианта. Вариант едно е в Laevitas или CoinGlass. Та, прямо Laevitas... Да, бих казал Laevitas. И може и CoinGlass, но предпочитам Laevitas, честно казвам. Сега ще пусна линка. Така. Конкретно екшенджите, които бих препоръчал да се гледат, само Bybit, Binance и FTX. Това е, другите няма смисъл. Така.
Това, което ви интересува е фъндинг. Така. Ако фъндинга, да кажем, е повече от нормалното, разбира се, това не ще бъде отсветено в различен свят. Но за самия пример, нали, всичко в рамките на нормалното, нямате екстремен фъндинг. Сега ще коментираме стойностите, кое е екстремен и кое е нормален. Но това е сайт, който препоръчвам да следи. Та по принцип тук ще ви излиза и APR, т.е. равно какви фиита плащате за година, примерно, ако държите трейд. При екстремните фъндинзи, които между другото не са нещо, което не се среща често, напротив, доста често се срещат, бих казал един път, два пъти в седмицата, а тимата преди се търгуват 5 дни. Това е, пак казвам, мол се използва доста, доста голям плюс, ако го използвате и го прилагате, защото добавяте стойност към самите си знания, пак казвам, имате по-голям меч от другия. Та, някой път APR стига 20-25%, някой път 30%, зависи от фъндинга. Но при екстремни ситуации ще видите APR над 15-16%. Така. Разбира се, да. Извинявай, това, което да ми прави впечатление, беше случайно гледа, търгувайки в Bybit, нали горе изписва фъндинг рейта, който да. И бях взел тогава лонг позиция и ми направи впечатление, че имаше масово разтоварване малко преди да дойде момента, в който нали, ще каунтдаун. Се плаща. Да, абсолютно. В смисъл има голяма част от хората, които са с по-големи позиции. Пак казвам, това съм коментирал преди, но пак ще го кажа. 90% от движенията на този пазар се случват от хората с по-големи пари. Не повечето хора, ами хората с по-големи пари. Хората с по-големи пари са между горе-долу около 5% от всички хора. Тоест 95% от хората на този пазар трябва да се слеят с тях, не да играят против тях, да ги каунтертрейдат или обратното. Да поприс хората с повече пари, разбира се, като имат да кажат фъндинг фи в размер на 10, така да кажем, ако се затворят позицията на минут преди фъндинга, няма го плащат. Това е. И заради това през самия каунтдаун, примерно при Bybit, който е на 8 часа, тъй като и там е majority of volume, може да видим сега в момента от всички тези екшенджи на Binance волюма, да, 15 милиарда, обаче колко е реален, колко не, не знам, но на Bybit е реален волюма, може да видим как доминира по волюмта, там също повечето от сделките. Да, това е. Мисля, че ти отговорих на въпроса. Ако нещо имаш неясно, ми кажи. Всичко е ясно, благодаря ти. Окей. Така, това, че използваме фъндинг, не значи, че трябва да трейдваме само от него. Само защото фъндингът е висок, не значи, че цената ще ревръсне. Екстремният фъндинг има нужда от контекст. Така. Какво е екстремният фъндинг? Реално стойността на самия фъндинг. Тук, сега в момента, ще остава само Bybit, за да не се бъркаме. Така. За Bybit конкретно, който гледа Bybit, да гледа USDPR на USDT. USDPR на TetherPR. Та може да видим как на фъндинга на USDPR в момента е 0,0039. Което е нещо напълно нормално. Екстремните разлики са ако нараства, сега ще го напиша в чата, или 0,01, ако е по-голямо, или минус 0,01. Ако е по-голямо или по-малко от тези две числа, да не е по средата, тогава фъндинга е екстремен. Това може да даде контекст за шорт сквизове, тези шорт сквизове, които ви показах. Тук те са изцяло базирани на фъндинг. Тук фъндинга беше екстремен, всеки един шортваше и фъндинга беше минус 0,015, по спомен. Рано като имате страшно много хора, които шортват, нормално да ги сквизнете в един момент. Те трябва да бъдат накарани да се затворят позиции, те трябва да излезат от този пазар, те не могат да бъдат на възградени тук така. Пак казвам,
биткоин е така настроен, че да рекне majority of people, не да ги възнагради. В случая, като видите много шората, които се отварят в рамките на няколко дни, специално в този регион тук, фъндинга става екстремен. Тук има така харлоус, мисля, че имаше и бужди, в ако не се лъжа. Нормално да ви сквизнете. И съответно също нещо е и тук. Това движение е тук. Но пак казвам, има нужда от контекст фъндинга. Екстремните стоимости са или повече, сега ще го напиша така. Или повече от 0,01. Или по-малко от минус 0,01. Съответно, кое е, нали, по-малко ще е минус 0,012, примерно, 0,015, нещо такова. Това е за фъндинга. Сега ще отворя тези индикатори, които прегледахме. Някой има ли въпроси по някои от тези неща? Поговорихме си за волен профили. По какъв начин са полезни? Къде хората искат да транзактват? Пивати? Къде цената иска да отиде? Къде имате моментум за рейнджове? Къде имате дивергенции? Weaknesses? Trends? Scalping day trades? Контекст. Някой има ли въпрос по някои от тези неща? Ало. Чуваме ли се? Продължай нататък, очевидно. защото това е всичко реално. Това бяха тези 35 слайда и тези 8 индикатора, за които само те са ви нужда, друго не ви трябва. Реално погледнато. Нали, ако някой има нещо, което му помага и препари, окей. Но на база моя експириенс, на база нещата, които аз съм видял, само това ползвам. Да, разбира се, може да се имплементират някакви, да кажем, EMA и така нататък. Но това бих казал, че са нещата, които ви трябват. Конкретно отворен интерес и фъндинг. Ако нямаш интерес да знаеш какво е, ако нямаш интерес да го използваш и отворен интерес фъндинга, по-добре не трябваш, защото ще изгубиш пари. Това е моят адвайс. Ако не се интересуваш отворен интерес фъндинг, по-добре не трябва. Защото който го знаеш, няма парите. А който си мисля, че знае всичко, нищо не знае. Повярвайте ми, пазар е огледал на самия себе си. В смисъл, това, което си ти, това ще го видиш на еко ти кърва. Марката си е огледала на личността. Ако можеш да пратиш в чата, мисля, че не си го пратил на Игор, или Хая и Уолс. Разбира се. И също така ми обясниш как да ги вкараме в трейдингвито. Окей, сега ще вам правим това нещо. Така, daily highs and lows. Капаме кода тук по-маничък.
Това е кода. Така. Рано как се добавя един код? Тук отдолу, най-долу на част на TradingView, имате Pine Editor, цъката Open, цъката MyScript. Всъщност не, мога грешка, една секунда. Да, всъщност тук да. Тук долу в Pine Editor, Open, Create New, Indicator. Сега тук от Indicator, всичко това, което е тук, си го изтривате, взимате кода, пействате го, то ще ви даде име автоматично, цъкате просто Save. Daily High Low, автоматично ще ви излезе всичко. Пак казвам, Pine Editor, Open, Create New, Indicator и просто Paste. И като си го севнете, ще ви излиза MyScript, ще ви излиза всичко, което сте си направили. Ако Create New не е highlight, може да се цъкне на него. Да, защото трябва да имат код. Ако нямаш код, мисля, че не мога да цъкнеш. Ага, ясно. Да, Create New не е хайлятното, но цъкаш на индикатор. Кончето отиде в канавката. Бобка, кончето отиде в канавката, брат. Нищо де, ще намерим друго. Така. Аз тъмър това ще е да питам, дали е дивергенция. Значи остава ти салата, ама ти е свършило пиенето си, е дивергенция, нали? Е, да, бе, как? Спирам записа да мога говоря глупости. Получи се. Някой има ли въпроси за нещо от темата? Дори да не се сетите в момента, напишете ги просто в чата. Напишете ги в чата тук. И, или аз, или колко ще говоря на тях. Open Interest бе в екзочартовете. Да, значи Отворен Интерес има го в екзочартс, но който няма екзочартс, но иска да види Отворен Интерес или CVD, може да ползва CoinAlyze. Като в CoinAlyze тези неща излизат, в TradingView ги няма, но тук излизат. Open Interest и CVD, така, само това да го скриеме, ето. Да. Само да махна волюм. Ето тук. Разликата в ExoCharts няма разлика в тези данни. Конкретно за тези данни между тук и ExoCharts няма. Да, разбира се, може да са структурирани по малко по-друг начин, в смисъл, ето ти примера. Така. Ето, примерно, сега в момента ставаме свидетели на един bearish div. В CVD, който е от този хай до този хай, само че имате напред дори цената да стигне до този хай, пак би бил валиден на Divergence. И в двата случая е валиден, тъй като самото CVD си инвалидира рано, ако мен този хай рано.
Mm-hmm. Но примерно тук, само време така 10 минут таймфрейм, да, 5 минути, окей. Okay. Ето така, примерно като зум, може да видиш как е по малко по-друг начин конструктиран, но реално информацията е най-съща. Данните, които идват, са най-същи. Да. Окей. Добре, тук сега в момента дивергенцията е между CVD-то. Нали така? Да, да, абсолютно да. Да. Имаш CVD Divergence, плюс това погледнеш чарта. Да, реално тук това, което трябваш на предвид, че движението тук надолу при самото SFP, на това, което видяхме вчера вечерта, видяхме инкривиса на отворен интерес, но след това и видяхме как ги сквизна. В смисъл, тук може да видиш как се отваря доста шортове по пъти надолу. Тук, след това лека промяна на Market Structure и след това ги сквизваш. Рано при самия сквиз нямаш, нали, нарасна в отворен интерес. Това, което заговорим за отворен интерес, като имаш нарасна в цената, но нямаш инкривис отворен интерес, това се води за weak uptrend, т.е. това ще ревърсне. В момента, който спрат шортовете да каверват, защото те реално, като затвариш един шорт, ти реално го посериш като buy order. Като затвариш един шорт, ти купуваш. И заради това нещо кара цената, нали, да се движи нагоре. Само, че трябва да имаш напредвид, че примерно сега в момента този bearish div, който се развива, който е до до този хай. Разбира се, ако мине този хай, се инвалидира този bearish div изцяло. Само, че трябва да имаш напред, примерно тук долу, тъй като вече направил на SFP, дали е вариант SFP, да, SFP, да. Имайки напред тук и това daily, което имаш, ще напълно е възможно промоцената тук да продължи надолу, да цъкне daily-то, да реклеймне тези два лова. И тогава, да, това ти е валиден long trade. Но директно от тук до тук цената най-вероятно ще шифне. А това е $200 движение, на което е 1%, което не може така 1,2%, да. Да, най-вероятно цена ще направи нещо такова. В принцип тези два тъча, където ги прави на 19500 без нов връх, не са ли, как да кажа, знак, че цената отново ще стигне до тези нива. Да, да, абсолютно да. По принцип да, имайки напред самия контекст, рано какво се случва. Пак казвам, тук отдолу всеки шорт се повярва, че най-вероятно като изгубим този лоу, всичко става кофти. Да, ама не, сквизваш ги тези шорта, които са влезнали рано. Рано хората, които са били patient и са искали да видят нещо конкретно, т.е. не са влизали, не са шортвали тук, защото е тъпо да шортваш тук. Тъпо да шортваш тук. Дори да нямаш SFP, смисъл инвалидацията ти е чак е тук. На база маркет структура винаги трябва да инвалидацията не е някакъв левел. Та, честно казано, всеки, който е шортвал тук, всеки, който си мисли, че знае нещо, директно след това. Сега тук, примерно, има една тънкост в CVD-то. Може би спрямо от този лео тук до този лео тук, как имаш bullish div. Сега вариант едно вече да се play out. Тоест да си, тъй като ако не се лъжа, днеска имаше вчера беше CCV setup, днеска го няма, но това ти е един вариант вече да си изиграл този bullish div, тоест да си пъпнал от 19800 до 20200. Това ти е един вариант. Вариант две е да се инвалидира bearish CVD-то. Вариант 3 е просто цената продължи и друп. Но имаки напред на база контекст, че това движение тук ти е филното от шорта, които затваряли, лично за мен е по-вероятно цената да продължи и друп.
но не бих влезнал в трейд тук така или иначе. Защо? Защото си in the middle of the range. В смисъл, аз не бих трейдвал mid of the range, освен ако не го скалпвам за движение под 1%. Бих гледал да влезна само на топ или на bottom. Това, което ме интересува, честно казвам. Ние с Алекс сме влезнали там, ти какво си мислиш? по принцип може, ако тръгнеш на база CVD Divergence и ти проведем валидацията ти е тайт 200 кинта в момента, до 20-200, 200 кинта и валидация. Да, окей, okay, смисъл като даже риск, реварите фронт, реално... Фронтрън, даже го фронтрън. На 150, да, на 150 още там, понеже там ми беше таргета преди 200. Mm-hmm. Вече взех профит от този трейд общо взето. Ами то ти е рано, ако трейдваш тук в момента, гледаш нещо такова. Не, лонг взех общо взето тук. От... Аха, окей. Okay. Лонг, да. Окей. Okay. Двамата сме взели лонг. Даже okay. взех лонг, типа го премести да ти от която се нагоре долу. Аз изчаках малко потвърждение да видя. Все пак, че ми се е случвало да ретрейсне движение и после пак надолу. Да изчаках да видя потвърждение някакво, за да може да съм малко по-сигурен да имам. Нали, по... Mm-hmm. Да. Сега го мътиме, така че ще го гледаме, докато не се получи. Чакай да видя, защото имаш един клъстър отдолу, дет не си го филмил. Ето, ти си филмил първия клъстър, на втори не си го става. По принцип, аз някой път тривам на база клъстъри. Това си говорих с Стоян Дълнзи ден, конкретно за клъстри. Може да си поговорим по темата, тъй като има какво да кажа за клъстрите, но в принцип, като имаш нещо такова, връща се до това ниво доста често. Тая се има напредвид. Общо взето е това. Ако някой има въпрос за нещо и се сеща, иска да пита, заповяда. Имаме преди този бердж, в който имаш и тези движения, какво значи се получават. Няма да ми доверя, вечно аз. Чета, ако ще питайте, питайте, защото е скъп тока, ще гъса записи. така е, тока е скъп. Усилен. Еми, добре, момчета, това е, рапваме всичко. Пожелавам ви хубава вечер. Спокойна нощ. Благодаря за стрима изпълнен съзнание. Разбира се. Лекцията. Не съм лектор, брат. Има други хора, деца лектори. Малко съм Moonboy, но нищо, аз се зави зрая, момчета. Чакай, ти си млад, още има време. Аз съм млад, има още време. Фамилията ми е Даскалов, аз съм Даскал по призвание. Си жив и здрав, брат. Отива ти, определено. Добре, момчета. Мерси и хубава вечер. И на тебе. Лекцията, всичко добро.